Здравейте, намираме се в колата. Сега е обедната почивка 1 часа. Даже стана 1:10, докато нагласим техниката. И отиваме към паметника на почивка. Да потренираме малко, за да може да съчетаем работата с спорта. Hello. Сега сме вече на почивка, там е паметника и малко ще тренираме, ще се поразходим. Започвам с загрявка в началото, за да може малко да не направим някоя контузия. Най-хубавото нещо тук на паметника е, че въздуха е чист и гледката е невероятна, особено когато е ясно времето, както сега. След малко ще ви покажем, като се качим малко по-нагоре. Ето къде е върха. Да направим една загрявка. Ето тук малко искаш ли? Айде сега ще снимам даже. Сега ще направим една по-бърза обиколка, качване-слизане от моето виждане. Хайде! Шампиони! Ето каква е гледката сега.